Здравейте, уважаеми зрители на здравния подкаст на агенция Блиц. Аз съм Магдалена Гигова и днес сме в Аджибадем Сити Клиник Умбал, сърдечно-съдов център, при доктор Асен Келчев, който е началник на отделението по кардиохирургия. Екипът на доктор Келчев е първият в България, който въвежда поставяне на аортна клапа без разрязване на гръдната кост. Отделението, което ръководи, вече се е превърнало в съвременен кардиохирургичен център за лечение на клапни заболявания на сърцето. Доктор Келчев, благодаря, че приехте нашата покана. В какво още е специализирана болницата и какви хирургични и безкръвни операции правите? Съзнавам, че въпросът е много широк. Ако трябва да специфицираме и да отговоря задълбочено на този въпрос, сигурно ще ни отнеме няколко часа. Но така или иначе, ние се стараем да предоставим на нашите пациенти всички съвременни методики, било то хирургични или ендоваскуларни, за лечението на структурните заболявания на сърцето, които включват клапни заболявания, заболявания на аортата, това е най-големия кръвоносен съд в човешкото тяло, и съответно от клапните заболявания сме съсредоточили в лечението на 3 от 4-те клапи на сърцето. Това са аортната клапа, разположена на изхода на сърцето между лявата камера и аортата, митралната клапа, която се разполага между лявото предсърдие и лявата камера, и трикоспидалната клапа, която пък се разполага между дясното предсърдие и дясната камера. Тези три клапи и аортата са обект на нашите интервенции, с които целим да възстановим функцията на тези жизненно важни структури в човешкото тяло. В последните години при оперативно лечение, точно на заболявания на аортната клапа, се използват едни минимално инвазивни техники, съвсем малки разрезчета, които позволяват първо много бързо възстановяване, после и такъв един минимален травматизъм. По този начин, доколкото разбрах, при вас са оперирани вече над 300 пациенти. Може да са станали повече междувременно. Моля, кажете, какво представлява точно процедурата и по какъв, при какъв тип пациенти е възможно да бъде такава минимално инвазивна? Що се отнася до аортната клапа и до всички други минимално инвазивни сърдечни процедури, ако трябва да бъдем по-конкретни какво означава минимално инвазивна сърдечна хирургия, всъщност в научната литература е описано, че това е осигуряване на определена интервенция върху клапи или върху байпас, върху артерии на сърцето, които не се извършват с пълно разделяне на гръдната кост, пълно разрязване на гръдната кост. Тоест, това пълно разрязване на гръдната кост включва един разрез, оперативен, който е около 20 на 20 няколко сантиметра. В най-добрия случай, естествено, говорим. Та всичките процедури, които са свързани с непълно разделяне на гръдната кост или използване на друг достъп, хирургичен, включващ разрези в гръдния кош, в дясно или в ляво, съответно, зависимост от това какво целим да направим, се измерва и се определя като минимална инвазивна хирургия. Целта на минимална инвазивната хирургия е намаляване на оперативния разрез и хирургичната травма, естествено. Защото както се казва, всъщност хирургията представлява лечение на даден орган, като до него се осигурява хирургичен достъп чрез осигуряване на оперативен разрез. Зарастването на този оперативен разрез определя възстановяването на пациента. И когато този разрез е по-малък, възстановяването на пациента е по-бързо, кръвозагубата е по-малка и възможността за компликации или осложнение с тази ранева повърхност е по-малка. Затова всички хирургични процедури към момента в модерната медицина целят минимален оперативен разрез. За да сме в крак с времето и за да отговаряме на потребностите на нашите пациенти, ние използваме такива минимални разрези. При аортната клапа използваме два типа разрези. Единият с частично разрязване на гръдната кост в горната й част и на оперативен разрез около 10 см, който се разполага централно, и алтернативен достъп с достъп между ребрата, без въобще да закачаме гръдната кост, който се разполага в дясно, във второ междуребрие. Всичките пациенти, които имат изолирано засягане на аортната клапа,
от година и половина в нашия център биват оперирани с минимално инвазивен достъп. Тоест, благодарение на техниката, която разполагаме, благодарение на екипа, благодарение на инструментариума и благодарение на иновативните клапни протези, които напоследък влязоха, те са също реимбурсирани от здравната каса, при всички пациенти, които имат нужда от смяна на аортната клапа, в нашия център те могат да получат минимално инвазивна хирургия, която се покрива от здравната каса. Можете ли да направите сравнение, примерно, при едно разрязване, на пълно разрязване на гръдната кост, колко време е възстановителният период в един оптимален вариант и колко е при тази минимално инвазивна интервенция, която извършвате вие? Чисто медицински, в момента са проведени достатъчно голямо количество проучване в световната медицинска общност и разликите между единия и другия тип разрези всъщност се случват по отношение на кръвозагубата. Т.е. минимално инвазивната хирургия, кръвозагубата е по-малка, честотата на ревизии за кървене естествено е също по-малка, възстановяването е по-бързо. Не е веднага. Докато с пълен разрез на гръдния кош възстановяването е около месец, то с частичният някъде около 2 седмици, 2 седмици и половина. То е... Но самочувствието на пациентите видимо е различно. Защото те някак приемат сложността на оперативната интервенция и я сравняват с големината на оперативния разрез. Може би от едно време така са свикнали, колкото повече шева, казва, имам, толкова е по-сложна била операцията. Всъщност, към момента, по-сложната операция тази, където има по-малко шевове, защото тя е технически по-изискуема, концептуално по-изискуема, изисква се, естествено, специален инструментариум, скъпо струващи устройства и възможности, хирургични и диагностични, на целия екип, който осигурява тази интервенция. Тоест, това е по-високо специализирана процедура от напълно отворената хирургия. Все-таки в момента, в световните стандарти, златният стандарт още е отворената хирургия. Минимално инвазивната хирургия не е дала превес в това и да се докаже, че тя е много по-добра. Нямаме медицински данни да кажем, че е много по-добра, а имам чисто така наречените, че е достатъчно добра, т.е. еквивалентна на отворената хирургия. И ако може да направим една процедура с по-малък и с по-голям разрез и всичките други неща са еквивалентни и равностойни, естествено ще изберем по-малката травма за пациента. Ами да, той има и естетична страна. Нали, един разрез от минимално 20 см, един, който е само 10, също има значение, особено за една дама. Доста голямо количество от пациентите, които оперираме, са млади пациенти, благодарение на случайно открити пороци при профилактичен преглед и при тях козметичният ефект има своята стойност и е търсен. Така че, независимо дали става въпрос за дами или за младежи, защото и двата пола са достатъчно суетни, всеки от тях избира малкият разрез като по-щадящ и по-козметично и по-красив. Преди малко споменахте аортни клапи. Какво е предимството на безшевните аортни клапи? Безшевните аортни клапи се слагат по-бързо. Предимството, че при минимална инвазивна хирургия могат да бъдат използвани при пациенти, които имат анатомично по-дълбок в гръдната кост, в гръдния кош по-дълбоко разположена в гръдния кош аортна клапа. По този начин ние не трябва да връзваме и да използваме специални устройства за връзване, поради проста причина, че пръстите не стигат до тази дълбочина. Но бешевните хирургични клапни протези са биологични. Т.е. те са подходящи при пациенти на 65 години. В другата възрастова група под 65 годишни пациенти използваме друг тип протези, защото живота на другите протези е по-дълъг и трябва да съобразим и това нещо. Бешевните са
подходящи при по-комплицирани пациенти, при такива с анатомични особености, стигат те да са на възраст над 65 години. До сега сме имплантирали над 40 или може би 50 такива протези в нашата клиника. Резултатите са превъзходни, както са и по световните статистически данни. Вие преди малко споменахте, че процедурите се покриват от здравната каса, абсолютно всички ли? Процедурите се поемат от здравната каса, абсолютно всички. Не се поема някой допълнителен консуматив, който при изолирани оперативни интервенции трябва да бъде използван точно по отношение на фиксиране на клапната протеза. И ако ние изберем тип протеза, която трябва да бъде фиксирана и не може да фиксираме с пръсти поради това, че тя е дълбока, се е разположена по-дълбоко, или използвайки други устройства, с които връзваме на по-дълбока, в по-голяма дълбочина, главно касаещи митралната и трикоспидалната клапи, за които още не сме говорили, тогава пациентът трябва да доплати този допълнителен консуматив, а той е не чак толкова скъп. И оскъпяването на процедурата не е толкова голямо. Мятам, че е постижимо. Особено когато става дума за качество на живот или дори за живот. Особено когато става дума за претенция, дадена оперативна интервенция да бъде извършена с минимален достъп. Тази претенция, желание от страна на пациента, естествено, трябва да бъде заплатена. Вие споменахте другите две клапи, че не сме говорили за тях. Какви са процедурите, свързани с тях? Защото казахте, че 3 от 4. Да. Значи, по отношение на митралната и трикоспидалната клапа, процедурите са две. Те са доста по-интересни, защото основната процедура при митралната клапа е митралната клапна реконструкция. Когато говорим за пациенти с така наречената дегенеративна клапна болест. Тази дегенеративна клапна болест представлява проблем в затварянето на митралната клапа и е обект на реконструктивна хирургия и имам удоволствието да работя в център и да налагаме техника за реконструкция на митралната клапа в България. Естествено адаптирана от чужбина, от Лайпциг, от подпомогната ни тук и от професор Пицис, който работи в Солун. Използваме техника без изрязване на никаква част от митралната клапа. Използваме специални конци и бримки от тези конци, които сами произвеждаме в операционната, по време на оперативната интервенция. Сами ги правим. Тялото на пациента? Не. От специални конци? Не. Специални конци взимаме, които са по-издръжливи и които имат възможност за една запазена еластичност, за да придадена им, не да са като ластик, но все пак имат минимална еластичност и това пречи на прорязване на конеца през тази финна материя, каквато е митралната клапата. С тези бримки ние връзваме отново парашута за парашутиста, така че тя да се затваря добре, да ни се усмихне и произвеждаме усмихващи се митрални клапи. Тоест правим усмивки в сърцето. Постигането на този резултат показва, че ние сме си свършили работата както трябва. Впоследствие диагностично да уточняваме с трансовагиално ехо, благодарение на което пък сме видяли къде е проблема на клапата преди това. Това е благодарение на нашите анестезиолози. Разполагаме с двама анестезиолози, които са сертифицирани в Европейската асоциация по кардиоторакална анестезия, специалисти по гледане на трансезофагиално интраоперативно ехо. И благодарение на тях ние разпростираме знанието си и към хирурзите, и към другите анестезиолози, и към кардиолозите, които работят в отделението. И заедно всички взимаме решение на коя клапа какво да правим и се пазарим. Анестезиолога казва, ще направиш тук това и понякога, не понякога, в повече случаи те са абсолютно прави. И влизаме, отваряме, казваме не когато отворим, ще видим, казваме когато той каже какво да правим, ние го правим. След това то се получава. Ние сме доволни, клапата се усмихнала и по този начин... Пациента има... вече е широко усмихнат. И пациента след това е абсолютно бива изведен от операционната, когато всичко е сигурно, когато качеството на нашата работа е верифицирано, когато не само по отношение на клапната функция, не само по отношение на другите клапи на сърцето, не само по отношение на обезвъздушаването на сърдечните кухини и по отношение на всичко, т.е. ние залагаме на сигурността на пациентите. Естествено,
това струва, струва по-скъпо. Естествено, това ни предпазва от доста сериозни кошмарни осложнения, които има в сърдечната хирургия. Не са обект на нашия разговор в момента, но когато успеем да реконструираме митралната клапа, сме всички доволни. 150 пациента имаме вече за 5 години с реконструкция на митралната клапа, като все повече от тях вече започваме да извършваме реконструкцията с минимален разрез. Разрезът е в дясната, около дясната мамила на гръдния кош. Около зърното, точно така, при жени. При мъже, зависимост от големината на зърното и някои други анатомични фактори, някъде около зърното, разлиза около 4 до 6 см. Използваме камера, 3D камера ендоскопска, с която извършваме оперативната интервенция. Гледаме на екран. Естествено, всички участват в взимането на решение какво да правим, къде да сложим и какво да шием, целият екип и сестри, анестезиолози, и в последствие благодарение на това мисля, че извършваме една съвременна медицинска помощ и сме много доволни от резултатите. Как действа тази миниатюрна ендоскопска камера? Движи се... Не, камерата стои, около нея ние мигрираме с инструменти, които пак са специални, с по-дълги с по-дълги рамене, за да могат да стигнат дълбоко в гръдния кош. И тук е място да кажа, че не само аз извършвам такива оперативни интервенции, минимално инвазивни операции в нашата болница. По отношение на митралната клапа извърши и доктор Казаков, по отношение на аортната клапа пък всички хирурзи, които оперират, дори и специализиращите хирурзи, които са взели вече специалност и започват да се учат на аортна клапна хирургия, започват с минимална инвазивна хирургия и първите им аортни клапи са сменени с малък разрез. Тоест, това е постижима процедура и се надявам с времето да се адаптира от всички центрове в България. За целта не трябва ли една скъпа апаратура, която не всеки център може да си позволи? За целта трябва най-вече желание и екип, който ние сме изградили с достатъчно отдаденост. В областта на кардиохирургията хирурга не може да бъде сам. Тази специалност е прекалено голяма, оперативните интервенции са изключително дълги, продължителни и натоварващи психически. Един хирург не може да осигурява на пациентите съвременна медицинска помощ. Трябва да има екип, на който може да разчита, други силни хирурзи около него, благодарение на които и заедно с които в една добра конкурентна среда да се развиват всички тези високо специализирани и високо отговорни и модерни кардиохирургични процедури. Остана ни още една клапа. Аз ги броя. Трикоспидалната ли? Да. Трикоспидалната клапа е интересна. Тази клапа, за съжаление, в България е доста често обект на хирургия. Защо казвам за съжаление? Защото това е клапата, която е изоставена. Била е изоставена във времето, когато са се оперили другите клапи. Примерно митрална клапа поради ревматична клапна болест. В момента индикациите да се работи върху трикоспидалната клапа са много по-агресивни в съвременните гайдлайни. И е друг индикатор на забавено хирургично лечение. Голяма част от пациентите ни идват вместо за ремонт на една клапа, за ремонт на две или на три клапи. Риска при тази процедура, естествено, е по-голям, но ние сме свикнали с него и подхождаме с оптимизъм към тези пациенти. Те имат добър резултат постхирургичен, сравнено с очаквания такъв по медицинските ни калкулатори. Забавената част, забавеното лечение на митралната и аортната клапна болест води до повишаване на лягането в десните сърдечни кухини и съответно разширение на трикоспидалната клапа и така наречената функционална трикоспидална недостатъчност. Другите пациенти са, които вече са оперирани, но пък по някакъв начин не им е погледната трикоспидалната клапа във времето, преди 10, преди 15, преди 20 години. Трите пациенти, които имат пейсмейкъри или нещо, което преминава през трикоспидалната клапа. Тези пациенти също страдат от увреда на трикоспидалната клапа и понеже клиниката на трикоспидалната инсуфициенция е малко маскирана във времето, понеже няма задух, тя
върви с отоци, с задръжка на течност, черния дроб, с една лесна изморяемост, ама те пациентите са свикнали на тази лесна изморяемост и на нея трудно се обръща и късно се обръща внимание. Тези пациенти са много рискови. Особено обаче при пациенти, които са оперирани вече, минимално инвазивната трикоспидална хирургия дава прекрасни резултати. Тя се извършва на биещо сърце, пак с тази камера, която говорихме, с машина сърце бял дроб, естествено, но сърцето не се спира, не се отпрепарира самото сърце, не се травмира дясната камера и пациентите, които са с един риск около 20-30% за смъртен изход, понасят операцията добре и рисковете слизат до около 5%. Така че тези пациенти също са добре дошли в нашата операционна. Опитваме се да променим мисленето на кардиолозите, че и трикоспидалната клапа трябва да бъде атакувана хирургично. Сега благодарение на ендоваскуларните методики за корекция на клапни пороци, които навлизат в света и са още все много скъпи, все повече почва да се обръща внимание и на трикоспидалната клапа. Докато тя е била скрита за хирурзите, изведнъж става атрактивна за кардиолозите при еквивалентни резултати. Нещо, което го виждаме, пред очите ни се развива, но ние сме склонни да оперираме такива пациенти, дори в крайния стадий на тяхната сърдечна недостатъчност. И да, благодарение на голямата количество пациенти, които са преминали през нашия център и доста големия опит, който натрупахме с камери, с минимално инвазивни хирурзи, и благодарение на възможността ни да каним колеги отвън, да ни помага за извършване на свръхбутикови кардиохирургични процедури, които се извършват в топ центровете в Европа и в света, ние имаме възможност да ги извършим при нас. При нас идват хирурзи от чужбина, които са, ще кажа имената, професор Де Паулис, който е бившия председател на Европейската асоциация по кардиоторакална хирургия. С него извършваме реконструкции на аортна клапа и аортно-клапно съхраняващи процедури при пациенти с разширение на възходящата аорта. С професор Пицис от Солун извършваме ендоскопски митрални реконструкции при изключително трудни технически митрални клапи. Благодарение на него извършихме няколко резекции на и дезобструкции на изходния тракт на лява камера при пациенти с хипертрофична обструктивна кардиомиопатия. Там млади пациенти си тръгнаха от нашето отделение без да е нужно да се сменя тяхната клапа. Поговоря за процедури, които извършват под 10 хирурга в Европа, в цяла Европа, които благодарение на това, на нашите контакти, благодарение на развитието на медицината и комуникациите и отдадеността на колегите, имаме възможност процедури, за които пациенти са пътували в чужбина, за да ги получат, те да бъдат осигурени тук при нас за значително по-малка сума. И така, понеже ме питахте за доплащане, ще кажа така, това, което се прави в другите болници в България и при нас е безплатно, за някои от останалите процедури има доплащане. Това доплащане се обсъжда с пациента и съобразно неговите възможности се избира не само финансови, и потребност от оперативна интервенция, се избира най-правилната за него процедура. Трудно, ето сега ще ви кажа, трудни митрални реконструкции трудно могат да ме накарат да ги правя с по-малък разрез или да направя малък разрез, за да смена митралната клапа, пък ако мога да я реконструирам. Защото това е против моята и нашата на екипа концепция за медицина. И вие споменавате много често екип. Предполагам, че се събирате самишленици. Но как се намирате? Защото сигурно има много желаещи да влязат в този елитен екип кардиолози. С хирурзите, с които работя, се познаваме от 20 години. Ние сме израснали рамо до рамо. И за мен е невероятно удоволствие да работя с тях. В вашето отделение разбрах, че подарявате плюшени сърца на пациентите, които си тръгват. Той е ясно. Той си гушва сърцето и е щастлив. А вие държал ли сте в ръце човешко сърце и какво е усещането? За нас е работа. Ежедневно държим сърцето в ръце, естествено. При минимално инвазивните процедури по-малка част от него.
но сме в пряк контакт с него и го спираме и го пускаме в последствие. И то тръгва в един огромен процент от случаите. Какво е? Усещането е, че трябва да свършим работата, за да може пациента да се прибере при своите близки. Отговорност. Един много личен въпрос. Човек няма ли опасност да се помисли за Господ, ако всеки ден го прави? Природата е жестоко нещо и всеки път, когато някой от нас тръгне да се помисли за Господ, го удря много сериозна светкавица или нещо друго, което го връща обратно на земята. Мисля, че професионализма трябва да е да върви ръка за ръка с смирението. И да, Господ е само един за различните хора. Но ние не сме от тая група. Ние може да сме в неговите ръце инструмент, негов инструмент по-скоро, защото както съм виждал безнадежни пациенти да си тръгват с усмивка, така и съм виждал нискорискови пациенти да си отиват от този свят, така че при еквивалентна помощ, естествено. Така че по-скоро ние сме инструмент в Божиите ръце, отколкото да се мислим, че може да седнем на една пейка с него. Много благодаря за този разговор. Разговаряхме с доктор Асен Келчев, началник на отделението по кардиохирургия в Аджибадем Сити Клиник, УМБАЛ, сърдечно-съдов център. Благодаря ви, че бяхме заедно.